Добър ден на всички. Днес БТА разширява кръга на своите партньори с най-добрата информационна агенция в Израел. Това е нашият хомолог в Израел, където няма държавна информационна агенция, а тази роля се изпълнява от Таспит Прес Сървис, частна информационна агенция. Радвам се, че наш гост в България е господин Амос Еял, който е основател на агенцията и нейн изпълнителен директор. Това е поредният партньор информационна агенция от света на БТА с конкретен договор. Това, което сега ще се договорим с партньорското ни споразумение, да си осигурим пълен достъп до нашите информационни емисии. На второ място, всеки ден да си помагаме като редактори и да изпращаме по една новина, която считаме, че е най-значима. В България новина от БТА, в Израел новина от Tacit Press Service, която всяка от страните ще публикува със свободен достъп на своя интернет сайт. На трето място се разбираме, че ще започнем обмен на журналисти, на репортери всяка година, като още тази година аз вече поканих репортер на Tacit Press Service да отрази срещата на балканските информационни агенции, която ще се проведе през септември месец в България. Това партньорство е особено ценно и предвид плановете на БТА да организираме световната среща на българските медии в Израел, в Йерусалим и в Тел-Авив през месец ноември. И с партньорството на Tacit Press Service ще улесним организирането на срещата, а и те ще бъдат като наши партньори важен участник в провеждането ѝ. Тази среща ще се състои в навечерието на отбелязването на 80 години от спасяването на българските евреи. Кулминацията на отбелязването ще бъде през следващата пролет в България. Сега се радвам да дам думата на нашия нов партньор, господин Амос Еял, който е изпълнителният директор на Tacit Press Service, агенция, която, както се пошегувах с него, използва в основата си дума, която означава по-старо нещо и от телеграфа като начин да се осведомяваш. Наблюдателен пункт. Агенция, която вече с 12 годишния си опит се е утвърдила в Израел. Заповядайте. Thank you, Кирил. It's an honor to be here. Благодаря, Кирил. Много се радвам и за мен е чест да съм тук. За първ път аз бях в България преди 3 години. I met BTA for the first time and I was really impressed. За първ път тогава влязох в БТА и бях истински впечатлен. Your hospitality, you are so nice. Your welcoming here was so important for me. Вашето посрещане, вашата гостоприемност, вашето добро отношение бяха толкова важни за мен. You become a really important player in the world of news agencies. Защото вие сте наистина един много важен играч в света на информационните агенции. For us as an Israel news agency, it was really important to partner with you, to share with you the information from Israel
and to get directly from you the news without no one in the middle from what happened in Bulgaria. За нас като информационна агенция е много важно, от особено значение да бъдем партньори с вас и да получаваме от първа ръка всичко най-интересно, което се случва тук, без да използваме някакви посредници или да използваме като посредници големите световни агенции. I'm sure that the correspondent, the switching of information between the countries will build better relationship between the countries, will improve the tourism, will improve economy and will help the country to know better more one on each other. Сигурен съм, че с подписването на този договор ние ще подобрим отношенията си, ще успеем да развиваме по-добре нашия туризъм, нашия спорт, икономиката, ще успеем да разменяме по-важни новини един с друг и в крайна сметка ще успеем да се опознаем един друг по-добре. I'm looking forward to host you in Jerusalem and in Israel and to show you our news agency and to work together in the future. Очаквам с нетърпение да ви посрещна като домакин в Израел, да ви покажа нашата агенция и разбира се да бъдем партньори и да работим заедно в бъдеще. Thank you so much. Благодаря много. Благодаря, Амоц. Искам специално да подчертая, че наши гости на подписването на това споразумение са посланника на държавата Израел, негово превъзходителство Йорам Елрон и заместник ръководителя на мисията, госпожа Наама Леви. Благодарение и на вас, господин посланник, стигаме до този договор, защото аз още от първите ни срещи ви питах да ме ориентирате в сложния медиен пазар и в Израел, коя е агенцията, с която да работи? I've always wanted to know your advice, which is the best agency with which to cooperate. Надявам се, че това партньорство ще позволи да имаме повече истински, верни новини в нашите емисии. To have more reliable news in our services. Големият проблем не е толкова, че получаваме информация едни за други, основно от глобалните агенции. The problem is not that we are getting information from the global news agencies. Проблема е, ние сега това ще го решим. Сега ще добавим към техните високи стандарти, нашите стандарти и ще имаме повече новини едни от други. Големия проблем са лъжливите новини. Вие, евреите, имате една хубава поговорка, която описва ситуацията, в която е света в момента с тези новини. Глухият чу, немият разказа. The deaf one heard, the dumb one told. Слепият видя. The blind one saw. Как куцият бързо-бързо побягна. The limping one ran away. За съжаление, много глухи, неми и слепи разказват точно небивалици за бягащи куци. Unfortunately, a lot of deaf, blind and и нашата роля news, about, е да разказваме това, което действително сме чули so our role is и видели. Really, say what we heard and what we saw. И сега, понеже сме на еврейски поговорки, даже се опитам да, но вярно съм го видял. Амар меат веасе арбе. Говори малко, прави много, така че предлагам да подпишем договора. Нали правилно го казвам? Амар меат веасе арбе. Така че време е да подпишем този договор и още от утре да започнем обмяната на новини.
Може ли аз да кажа няколко думи? Заповядайте, ваше превъзходителство. First of all, congratulations to both agencies for signing of this important agreement, which sets the stage for long-lasting partnership and fruitful cooperation. Преди всичко искам да поздравя двете агенции за подписването на този договор, по силата на който се надявам, че ще имате много дълготрайно и плодотворно партньорство. As you well described, the two agencies will now share information from their media outlets and also engage to print every day an item which is published by the other agency. Както много добре обяснихте, вашата идея е вие да използвате двете агенции и ресурсите им, за да разменяте информация от първа ръка. Освен това, ще имате много добро сътрудничество, се надявам, и ще можете да бъдете много полезни един за друг. So I have two or three remarks. Имаме една или две-три забележки. Regarding the coverage of the political issues, to see to what extent they are similar, the present juncture in Israel and in Bulgaria. На първо място се чудя как ще успявате да отразявате политическата ситуация в двете страни, защото тя е доста сходна и в Израел, и в България. The second, most, I think, more important remark is that relations between Bulgaria and Israel are much more than normal bilateral relations. You have here two countries which are linked by long-lasting friendship, which is based to a great extent on the Bulgarian chapter of the Second World War. На второ място, това, което смятам за много важно между в подписването на този договор и важна глава в обмяната на информацията е, че този договор не е просто обикновен договор между две страни, между две агенции. Той е много по-дълбок, той води корените си от един много важен период в историята на България, от Втората световна война. The Bulgarian Jews, the entirety of Bulgarian Jews that were saved during the Second World War and their descendants serve as a living bridge between the two countries. They're very proud of their Bulgarian ancestry. And this is something that I think you have a lot of potential to work on this topic matter. Българските евреи, толкова много български евреи, които вие спасихте по време на Втората световна война, продължават да бъдат живия мост между периодите в нашата история и мисля, че имаме потенциал и двете страни да развиваме в тази посока приятелството си и партньорството си. Имаме още много какво да си кажем по тази тема. And the third remark that would add that the striking similarities between the two countries, the sometimes uncanny even. 2 years ago we produced a photo exhibition for the 30th year, for the anniversary of renewal of diplomatic relations between Israel and Bulgaria, a photo exhibition which presents the similarities between Israel and Bulgaria in so many realms. From antiquity, from archaeology to history, to cuisine, and the human part, the human element of hospitality, I think, which is quite evident in both countries. So you have quite a lot of material to work on, and of course it is important to cover Israel, what we call also beyond the conflict. We talked about this early on, because there's so much that Israel has to offer. In these realms, which go beyond the conflict, which naturally is perhaps the prime topic which is being covered by the media, but Israel has so much else, and you discuss it also at length. And so we at the embassy are at your entire disposition to assist in any possible way to promote this very fruitful cooperation which is being established today. И третият пункт, по който искам да говоря, е за приликите, за многото прилики между еврейския народ и българския народ,
Ние сме започнали много отдавна да се, да се сравняваме. Преди, when was the exhibition? Преди две години имахме изложба по повод на 30 годишнината от дипломатическите отношения между България и, и държавата Израел. И тогава направихме тази изложба за приликите, която е за прилики в, още от античността, през археологията, през, през годините, през историята, тъчак до кухнята. Ние имаме много прилики, ние сме много по-близки от просто два народа, които си сътрудничат. Така че имаме много теми, които да разработваме в бъдеще и много поводи да се срещаме и да обсъждаме заедно. And if I may just file in one complaint about Bulgaria, that is the food, and you can see the result here. So this is an issue that we need to address seriously. You don't have to translate. Ако имам едно оплакване, то е от България, то е да се оплача от храната, защото вижте докъде съм се докарал от добрата ви храна, от добрата кухня. Благодаря ви, ваше превъзходителство. Важно беше, че подчертахте за приликите. Всъщност, това, с което започнахте, колко ще ни е трудно да разказваме какво се случва в политиката в двете ни страни, която толкова си прилича, това е винаги добре за медиите. Колкото повече турбуленция има, толкова повече има какво да се разказва. А пък от друга страна, всъщност всички тези турбуленции, погледнато от високо, са нещо хубаво, защото те са доказателство, че и двете ни държави са демократични държави. Both countries shown from above and the turbulent times that we are witnessing is a good omen because that because they show that there is something going on between our two countries and така че започваме сега с новини, повече новини от две демократични държави. So more news from two democratic states. Снимка за спомен. Или още нещо? Амоц? Yeah, do you like to say something yeah. more? I want to say that I see a bright future and the idea behind working together directly, national news, one by one, working together, not just through the big ones, the big three or four news agency, world news agency, it will change the way of how the our people in the countries will get their information, and I'm sure that it will be much brighter and much more understood, much easier to understand the material between the countries, and then that's why I salute you for hosting us, inviting us to sign here, and I really looking forward for starting our cooperation. Thank you, Kirill. Благодаря, Кирил. Аз наистина съм изпълнен с оптимизъм за договора, по който ще работим и за дейността, която ще развием. Мисля, че по този начин нашите два народа ще се осведомяват много по-добре, много по-точно, много по-ясно и по този начин и ще имат по-позитивно отношение един към друг. Така че аз наистина с нетърпение очаквам да заработим заедно и да започнем да си разменяме новините. По този начин мисля, че нашите два народа ще разбират по-добре, по-ясно новините, получавайки ги от първа ръка. Време за снимка. Time for a photo. Your Excellency.